Какви тайни се крият в най-старият квартал в света? Защо хора отиват и не се връщат от гаровата? Днес ще чуете шокиращи, спиращи дъха факти за квартала на духовете и хората без маде. И така чували сте за Чупакабра. Това са домашните любимци на хората от гаровата. А чудовището от Лох Нес работи в магазин за дъвки тук. Голямата стъпка пък продава банички. Фреди Крюгер е таксиджия, а мумията проститутка наоколо връса до трите чучура. Жокера пък е учител в първо основно. Но това са безобидни наподобяващи хора създания. Най-мрачните такива бълват от източната част на гаровата, джунглите и вулканите, както и пищерите на полухората. Последният смъртен случай беше преди 1 минута. Опа, току-що е записан нов. За съжаление така е в гаровата. Последният полицай, който приближи тук, сега има плакат на стената на църквата. В гаровата един от най-големите хуйлове притежава Дилян Тестиса. Той изнасилва всички от набор 00 и 01. Ако сте се справили с 70 сантиметровата любовна писалка и ходите като някой с диария от 5 години, то означава, че Диляна Кьоравата ще ви довърши. Тя е курва, но не може да гледа, защото кмета Мирко я еба в очите. Както е да е, това е друга тема. Тя намирисва и изяжда пръстите на всеки, който мине през нея. Но ако сте жив с половин метър дупка в газът и без пръсти, значи сте отишъл на 3-то ниво в гаровата. Там е пазача на портите към рая. Той е чисто гол стримадя без хуй, пази своят кол, и когато стигнете до портата ви пита следното нещо. Какво ще ми дадеш, за да минеш? Правилният отговор никой не го знае, всеки стигнал до там умира. Единствено Жулиен Илчев е стигал понадалече, за това остатъкът от текста е цитиран от неговата книга "Насладете се". Беше студено, не знаех дали съм жив. Последното, което помня, е как излъгах Кьоравата с фалшивата си ръка и запазех пръстите си. Срещу мен нямаше нищо, само огромни скали покрити с сняг. Лека по лека снегът падаше като сперма над мен, аз се наслаждавах на нищо невиждащият фон пред мен. Навън се стъмваше, аз исках да изкача този връх преди да стане тъмно напълно. Но не можах, затова врътнах 2 чики и заспах. На сутринта нямаше нищо пред мен, мислих, че съм се побъркал. Снегът беше изчезнал, само залепналата сперма, която можеше сега да ми е син, или дъщеря, или гей, стоеше на ръката ми. Тогава пред мен се разкри върхът. На него имаше някакъв човек нисък, който сякаш медитираше точно когато щях да го питам как е стигнал до тук. Той ме прекъсна с думите: "Жулиене, ти си избраният да спасиш света от проклятието на гаровата, но за да го направиш трябва първо да ми лапаш хуя." Аз клекнах и започнах. Когато това наподобяващо джудже нещо си ми свърши в устата ми, го питах: "Сега какво?" Той каза да се надопя и ме еба малко. Когато свърши, отново ми подари нещо като свитак и ми каза: "Отвори го, когато извървиш 15 км, след като го прочетеш ще разбереш каква е целта в твоят живот." Извървях ги аз тези 15 км, целият бях унищожен от пътя, вече щях да колабирам, бях изгубил представа за часът и датата, но реших да отворя този свитък. Когато го видях, живота ми се преобърна. Имаше снимки как лапаме отдолу на свитъкът, пишеше "Честит 1 април". То бе континует. Следва продължение: "Марши".